купи двете танцови пътечки. След малко ще говорим, защото сега всички искаме да се насладим на изпълнението на нашата Стиляна Николова, едно очарователно момиче, което вече е голям състезател. Не се разказват приказки наопаки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Всяка секунда в живота е так. Не се часовник и не с календар. Той се измерва с минутите, споделени друг. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си и на всеки, който то детайли, с които не успя да се справи, но аз съжалявам, че нашите зрители не могат да видят феновете в залата и израженията на съдиите, докато играе тя. Просто сявате една такава концентрация, усещаме, защото движенията, които Стиляна прави, съчетанията, които играе, са много, много сложни и те завладяват изцяло да бъдеш съсредоточен в нейните композиции. Поздравления за това изиграване, че издържа, въпреки тази сила, с която влезе на терена. Фантастична беше и много точна в изхвърленията, в трудностите с тяло, в това да ги задържи, да се види формата им. Мисля, че единствено смесения и пирует панше и в страни бъди точна терминологията. Не се получи така, както тя може да го завърти, защото това е запазена марка пирует на Стиляна Николова. Фантастична работа с тяло, фантастична. Да, в началото има пирует странична везна, който тя го прави многоброен. Базовата ротация е за 180 градуса, не е за 360 и тя така по принцип взима много точки от този пирует, тук не се получи. И също паншето просто беше на цяло стъпало, може би не го е почувствала достатъчно сигурно, за да го завърти на полупалец. Но пък това са едни детайли, които по никакъв начин не могат да повлияят на изживяването на феновете, което в крайна сметка е най-важно, защото спорта е за феновете. Междувременно излезе оценката на Лидия Яковлева, 27,200, много по-висока от на Гая Гарофло. И разбира се, ние ще чакаме с нетърпение да видим оценката на Стиляна Николова. И почти 3 точки по-висока в артистичност, за което си говорихме. Да. Стиляна Николова, какво да ви кажем за нея? Тя стартира...